Като тръгнах цвето в чужбина, тежки сълзи ги пролива. Тежки сълзи цвето ги пролива и във вярност се кълнеше. И че вярна цвето ще ми бъдеш, къща деца да ми гледаш. И че вярна цвето ще ми бъдеш, къща деца да ми гледаш. Аз в тебе, Свето, вяра нямам. Тайно вкъщи аз се върнах и се сещам, Свето, какво видях. Тъмно беше, се стъмнило и се сещам, Свето, какво видях. Тъмно беше, се стъмнило. Комшията, Цвето, вкъщи беше, в очите му го гледаше. Влязох при децата, сладко спеха, грабнах двете си момчета и направо, Цвето, която навършва 25 февруари. Да бъде жива и здрава. Чека Беба! Айде, Беба! Ясно, familia!
Исус машината. По новия валутен курс от 1 януари 2026. И сега, майстро! Само за рождениската и компания да продължаваме на всички на нас сега, разбира се. Айде, кралица! Си! Бомба! Вие! Си! И за скъпоценните братя, за Анджел, капитана специално, сега намера от специално за своята скъпоценна Леля, за юбилярката, за цялата фамилия специално. И наша фамилия. Още една пара от Асенча специално за своята сладка Леля. Като студия, шанабая, като студия, хексокрая, като студия, шанабая, като студия. Келела, келела, мирови келела, Исуси кралица, кабела пола, келеле, мировня ке, спеси на лабини. Соло. Опет си специален поздрав за своята петка, за войчовците си и за всички, за цялата фамилия специално. Опет си! Келела, келела, мирови келела, Исуси роби кралица, кабела пола, келеле, мировня ке, спестинила милиония. Я, като студия, шанабая, като студия, хексокрая, tutto storia, шанабая, tutto storia. Опет си само за юбилярната, специално за цялата фамилия. Яса! Mana sabun ya kenar, kalisi
Belenia, Paque, Caisi, Bala, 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 O te querena caire, O te querena caire. Скъпоценните брати и сестри на рожденичката, за нашия матко, за Анжело и от цялото семейство, специален поздрав за юбилярката, да бъде живи и здрава. Яша! Оригинално! Окей! За рожденичката, за цялата фамилия, за всички гости. Минаха годините, заедно с някакви младостта. Децата ни пораснаха, настигна старостта. След години на губе, ето пак сме у дома. Сватба правиха до приказка. След години работа, ето пак сме у дома. Заедно с фамилията, ето пак сме у дома. Сватба правяха до приказка. От щастие съдия, сълзима приятно слабоя. Бесарека за този ден, а реално се сега. Трудихме се с години, за да си децата си. Да имат светло бъдеще, да сме щастливи. За мене чумата говорите, бил съм маринат, но забравяте. Съм съвсем изтигнал, всичко съм постигнал. Добърка и ми завиждайте, жена ми е до мене винаги. Децата са ми години, стоят ми доказа, на всички ми показа, че пари отиват в паркасата. Аз обичам си живот, добре се чувствам всеки ден. На приятелите стари пожелава нова ден. Пари си има, коли си има, отлично няма нужда косица. Имам жена, къща палат и най-красивите яшавин груд. Si bemol, ajde originalno. Saj familija ke, za bradošetnike najveće, za inicijatovi na tata i krasnolicovike, za akcinja.
Izurna bašarela, nikomi hajkerela. Izurna bašarela, nikomi hajkerela. Oči mahno milo, uvek si je vreda kasa. Oči mahno milo, uvek si je vreda kasa. За акция, за рождениската от цялата фамилия. Давел са стилести бантали, зорали бандали, жидно шалвеш. И принцеса, и кралица, и къде съркена, отлично сладки съркена. За акция рождениската. Само за акция рождениската за цялата варили семейство. Яса! Само брат и колега, заведи специално. Айде вопрал. Бели. Айде къде сте шамаре ровеги вопрал. Пусна, айде. Айде колега. Кеш, за група кеш, кеш, кеш. За група кеш, кеш, кеш. За група кеш, кеш, кеш. Оригинално! За немските машини! Yes, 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 I go back, yes, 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 I go back, yes, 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 I go back, yes, yes, yes. Alright, najnowia Marina. Sound jest kolejne, najnowia. Благодаря на оркестъра, давам думата на нашия брат и колега Меди. Айде, брате.
Благодаря ви, добър вечер на всички и добре дошли. Поздравявам всички без изключение, защото всички сте ми приятели и ви обичам, да сте живи и здрави. Най-вече за Анджело, къде отиде Анджело? За бащата на колите, това е човека номер 1, за най-големия Антон Джамази. Живи и здрави. За всички германци и за всички от Джетман, да сте живи и здрави. Аре, колега, дай ми сомен. От Анджело, нали? Това е човека. 20 точки финансова подкрепа за банковата сметка на оркестъра. Thank you very much. Продължаваме, колеги. Сега една специална песен за Вате Томато. Това е най-възрастният човек и най-квалитетният човек. Да е живи и здрав. Поздрава звучи за дядо Тома, за неговата съпруга и за всички гости. Айде малко да ми бъде. No
Една песничка ще направя за моят брат. За моят домата зима. Кога други ме взема. Thank you. Моли ме туке, хайде магия. Агена магия, обръсти се магия. Хора, това е баш майстора за рочен шампиона. Няма по-добър, да се знае. Kada mu gled tomato sema Kukana blageri sema Oliva tuke ayde bange Akana manga Oprosi sarma
Браво, момчета, благодарим. Колеги, аз сега да ги доколя, да не ми се разсърдат, още една песничка. Значи, искам да поздравя един много специален поздрав за един много мой стар приятел, за доброто старо време, за приятели, за Зенчо и за всички скъпи гости, колега Сомила. Очваме Парилея ме твори вас. Айде за Зенчо, за шампиона! За най-големия в Жерман! То беше ден само, кой игра? И за Ферди, и аз саме Ферди, за шампиона Германия, България, Deutschland, Deutschland, идемо! Здраве, брат ми, да се живи здрав! Значи му време полина, камане му чупле, ведина. Воля ми годи, нека се пада. Баба и горива, и за малкия брин, за малкия мужина. На кино време поридо, а мучне менигла. Ола пригоди, те папа, баба и горива. Али аса! Он саме Парилея ме курява. Едно бъдегни пена стигнира. Дела сасипе, олемете Маряна, Валентина текнира. Децата пораснаха, а ние с тебе преди остаряваме. Дай ми вълшебна ти любов, децата си да не даде, големи сватби да направим. И така, от това брат, от Отсечо, за Стоянчо, за Исус, за Верни, за Росен и за шампиона. Как се казва за шампиона? Исус, или си Исус? Това е Исус машината. Петрич държава. Може всичко вече. И най-вече за Венци и Швейцарец. На къде е Венци? Абе на Венци, къде е споредателя? Абе, аре, няма повече вече. И така, да не събраваме рожденичката. Да е живи здрава, много радост, много любов, много щастие и само готини моменти, да е живи здрава. Паките на парите, годините на орлите, пак с Тимос, Парнанимос и Шаламашана. Тихо, време поридо, ама не можем да ни морти годи, те мама. Колега, пушим една чиста люба, ламажо. За Сенчо, за шампионите, за Исус машината, за цялата прекрасна компания, всички мили гости на това прекрасно тържество и сме живи здрави. Уж удобриши, перела,
Moiloto kalama Singme kabera Opaşanın madı Sarana bitse Olamazın damama Vasabı Şuramiye Sözüye Te mattina sono più prima io in camera a sega minor collega minor oh ovvire magana rumore temero egremo Значи, виж, никога да ми се сърди последна песен правим Асенчо, моляваме тук към момчета да си работят колегите. Колега, дай ми си минор да направя една песничка и приключвам, защото извинявам се на всички и аз искам да се веселя. Айде, време ти е вече. Верно е, брат. Младене, верно е. Дай ми си минор, спявам го само. Добре дошъл. Това е тук една легенда, Рико Славов. Заслужава го, така. Това е Рико Славов. Легендата. Хора, това е легендата, да е жив и здрав още 100 години. Това е човека, от който съм се учил аз. Най-големия. Наистина, така беше.
Последно, наистина, само Гошко Германеца и Тошко ще ги поздравя едновременно. Ти ще работиш? Да, аз работя, ама не, това са моите приятели, брат. Приятели Ламинор. Идемо! И за най-добрите машини, за най-добрите луци. Това е Гошо, това е брат Гошо. Да си живи и здрав, брат ми. И да не събраме, опо брат Гошо казва, да не забравяме русеничката. Обаче, аре, габи каня, кавалери спят, аре бе, момчета, не се изваряйте, бе. Габи каня. Thank you. И за Тошко. Капанус. Барало. Всички приятели Тошко те обичат, дори онези, които не познаваш. Всички приятели го обичат, дори онези, които не познаваш. Прави ти добро, казват старите хора, остани без пари, да не дава Господу, за да видиш приятели. Остани без пари, мерси, брат ми, мерси, за да видиш приятели. От твоите приятели Бога ще получи приятелство, повече няма. Верно ли? Има само лъжа и измама. Твоите приятели са моята жена и твоите деца. Твоите приятели са моята жена. Вече, добре, ще направя Сомио, бе. Значи, че съм беден. Ти не си беден, бе, брат. И няма своя наги. А не бе, пристига ти едно, точно бе. И не живея в разгон. Айде, Силвия, голема долу се ричи. Платава на богати. И сега е това ми харесва. Айде! Всички сме хора на този свят. И носи
добре. И богати, и богати, всички сме хора на този свят. Аз не знам, се взема тук. Бедни, богати, артист. Всички имаме пари. Бедни и богати. И бедни и богати. Най-главния, най-отговорния. Чакай, Мамино Шуш. Пристигат диаманти поздрави от Ферди за неговия Войчо, за шампиона в тежка категория, за черно да е жив и здрав, за най-големия авточамбази, за бащата на колите. Така ви шагат само раз секунда да поздравя. Само да специални поздрави и комплименти пристигат за рожденичката Ксения. А пари кралицата сега, а парицата сега, сали нека тук сега, е кралицата, зловада, ей, зловада, зловада. И така, продължаваме пожеланието. Да, не мога да се сетя как се казваше жената, няма значение. Добре. Пожелание от нея за рожденичката за цялата фамилия. Бяла роза пожела. Айде, Бяла роза. Специално за юбилярката. И ви каним една от щима на хората. Айде, колежка. Добре. И по-специалните поздрави от всички прекрасни братя и сестри, от цялата фамилия Столович и най-добри пожелания. Само за рожденичката фамилия Теодор Стивес Тали Жигошовеш.
Нощи вечера чешмата, среща хората позната, черни очи как маслини. Вятърче на брано плаче, чуди добри рече, в любов и смело обрече. Бяла роза ще закича, бяла роза с боките, опази се, пази се. Бяла роза ще закича, бяла роза с боките, опази се, пази се. Јошка Мајсторо. Buongiorno, naturalmente. Giorno solo ci vediamo speciale. Con che via bestemme gelo, tatira chi ave vino. Con che via bestemme. Solo. Специален поздрав от дъщерята Цецка. Окей, добре. От дъщерята Цецка специален поздрав. Гора. Константин. И Немо. Само за рожденичката да бъде жива и здрава. Окей. Бяла роза, още веднъж. Айде, си. Така. От скъпоценната дъщеричка, от Цецка, от цялото и семейство, от далечна Германия, поздравя своята скъпоценна майчица за юбилярката за цялото семейство и фамилия. От най-гордата дъщеря, от Цецка, от цялото и семейство, с много обич и любов и най-добри пожелания, чувства и емоции. Само за рожденичката специал, за цялата фамилия. Отпечи връзката, отпечи и относи. За най-добрите на горото. Браво, фамилия! Само с него бяхме прави за всички гласуващи. Браво, браво!
За пирогите на хорот, браво! И Яша Фамилио. Звучат специално за близначките, за нови мами, най-вече от тях, за роденишката, за фамилията и всички гости.
браво, майстори! Абе, общо взето с две думи, накратко казвам. Саца дебел, саца пату, оле саромале, соротичу, атаге кабака, каро дебелде, о дебелде делва, ромале сасtive, sastive, me marra, barbarite, isima, sakana tu, temane, tumane, sastive, sastive, me marra, barbarite, isima, sakana tu, temane, tumane, sastive. Go. Продължаваме с хубави сръбско-цигански песни за брата Анджело. Най-вече от тях. Соло, динамика. От Анджело и неговата съпруга поздравява много специално рожденичката, нейните скъпоценни деца, всички гости, цялата фамилия и нейната скъпоценна снаха Ани и нейните внучета Алексей и Анджело. Живи здраво да си една голяма пара за оркестъра. До. Ичамо огромо педага керовела огровела Ropela, droga asada chorela, ela yatşela seni, nasti peşini, okalo, belalo, totorola kalmati. Ela yatşela seni, nasti peşini, okalo, belalo, totorola kalmati. За Анджело и неговата съпруга, за цялото семейство и фамилия, най-вече от тях за женичката, за нейните внучета специално, Елисей Анджело. Идемо! За малко за Германица, за най-добрия в региона и областта, те са налог. Дешевни улуци, американски улуци. Сосе, посерала, сабе, ширина, шукар шале, айде патина.
Strzeczana, pomimo żadna, wysuszyła ja, kiedy go pierwszana, i romana, oj milana, dukama, i romana, swoja wena.
Застоя машината, за Исус машината! Ехей! Гайна, гайна! Пети издържава! За Исус машината! Руските машини, руските машини! Машината само за своя татко, за Анджело Джамбаза, за човека, който вкарва в България най-елитните автомобили, най-новите, най-здравите, най-елитните, за човека, който няма бойници в личната си карта. Един се по самоличност за Анджело Боса от Стоян Машината, неговият син. Яша Стояне, Луко Клавини Мопра. За своя войчо Анджело машините.
машината специално. Специален поздрав от Анджело за Росен и цялата фамилия специално. И от Росен и фамилията за фамилия Анджелови. Специални поздрави. Яша Майстро! Само още една голяма парада и сега от Моса. От човека, който няма двойници в нижата си карта. От Матанцело за фамилията си, за рожденичката и за фамилията на Осен. Също от мащаба на колите, човека, който вкарва най-новите модели, които още не са ги вкарали в магазините в Германия. Първо в България ги вкарва, изследвано в Германия и зареждано. Аха! Хайде продължаваме. Завеци швейцареца. Швейцареца от Солмайстро. Айде! Оригинално! Отново за фамилията, най-вече за рожденищата. От Слопавино сами списля ми вече, от интригите ми някъде далече, спомпърнах ми много бързо пърнесирам, аз към страва и ми гоните допита. От Слопавино сами списля ми вече, от интригите ми някъде далече, спомпърнах ми много бързо пърнесирам, аз към страва и ми гоните допита. И така ми швейцареца на края, и е колата, стайка зимата, и е жената, и носи всичко. И така ми швейцареца на края, и скъпите, и е колата, стайка зимата, и е жената, и носи всичко. Брага си душата, завеци швейцарчето, и аз съм.
нашия брат и колега за Методи, специално за неговата съпруга. Благодаря оркестъра. Браво, майстро. Първо ли искам да да, задължително. За принцес Виолина Special. Само за мен трябва да се пробва за неговата принцеска да се чудовски. Изревил враг за Анджело специално. За първият човек, който караше първите 100 пъти коли Германия. И първата моя кола беше Opel Astra, от този човек. Първата Астра беше България, от този господин. Да се не свисонеш наш ми друг. Шапи гесо, сома буревано. Ние доношо свето, нашето. А не ме вино да нам, едасо. Сега искам нещо от бате Рико, той знае какво. Нещо от бате Рико. За мен е специално от Асен специално.
нашия брат и колега, за Методи, за неговата съпруга.